Понеже сериала стана, той е наистина много хубав сериал. Първия качествен български сериал. Благодаря на продуцентите и режисьорите. И на вас. Разбира се, и на екипа. Той се продаде в Турция. Сега, пожелавам ви един ден да трябва да доснимате серии в Турция. Джам Сарай. Да, Джам Сарай. Сега, за да сте подготвени, ако някога ви се случи да отидете да го снимате в Турция, аз ви предлагам да разиграем една малка сцена от тъй наречения турски сериал Джам Сарай. Ще помоля... Така, ще помоля господин Митев, той ще играе ролята на четец, той ще ви подава реплики. На български, а вие трябва да ги казвате на турски. Написали сме на всяка една от вас реплики. Мисля, че ще ги превежда. Не, стана в екологични. На мен се пада скромното удоволствие да ви раздам репликите. Заповядайте. Това са още текстове на турски, скъпи дами. Трябва да можете игра. И така, нека да започваме. Радина, ужас, бременна съм. Вай, çok sakatlık. Ferhunde çocuk tumbakder. Яна, браво бе, не използвахте ли презерватив? Аферим джана машала. Бучак капак найлон хич биля yok. Радина, презервативът се скъса. Бучак нейлон капак. Кърък бръкма. Яна, Дани вече разбрали? Кючук ламбо белки манадън. Радина, на Дани не му пука, натиска се с леки жени по баровете. Küçük lambu hiç bila yok kıhır. Barabar govendi hanım cangar bardak gideceğim. Яна, това нищо не е. Ти знаеш ли, че Боряна ходи с сина на мъжа ти? Сефте дер джереме. Анадън кара меринос къдън Елена с коджал ламбо и бирдан галак пишлеме. Ламбо, джис карашив. Радина, старият не умря ли? Lambu efendi hiç yok balda. Яна, възкръсна и сега стои си в една стая и гледа по цял ден телевизия. Оказа се, че не е умрял, а е приял с баклава. Дърт ламбо, Христос пини солсу. Рахат олсу нодая, диванча пръст, кьор сеир сандък, бурса спор галата сарай. Йог байладъ, баклава байгън.